Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колегове, хаде Ваким, пускай кафенцето и дай да видим какво става из Близкият изток. Знаеш, днес е съдбовният ден за региона. Там днес преговарят големият и средният шейтан. А днес е денят, в който ще се каже, ще бъде ли войната или не. Първоначално срещата беше оговорена да се състои в Истанбул, Турция, но след това САЩ и Иран имаха различия в точките по преговорите. Та Америка искаше Иран да прекрати ядрената си програма и да предаде целият обогатен уран, който го има, на друга държава, за което Иран каза окей, предаваме го. Но след това американците добавиха още точки към тези преговори. Те искат Иран да спре и разработването на ракети с далечен обсег и да предаде всички такива, които ги има на склад. Та те искат Иран да има само ракети с обсег до 300 км, но не и такива, с които може да удари Израел. Сега, значи Израел може да си има и ядрени бомби, може да си има и ракети, които удрят цели на 10-15 хиляди км, но Иран трябва да има само ракети, които летят на 300 км. То ако изстреляш тая ракета от Техеран, тя даже няма да излезе от границите на страната. Един вид Америка иска да каже: ако утре ще се бием, ти на този бой трябва да дойдеш с тояга, аз ще дойда с картечница. Та иранците сега с тази точка не са съгласни. Те казват, ако ще има преговори, то ще е само за ядрената ни програма. Ние сме съгласни да я прекратим и да предадем урана, който си го имаме, на трета страна. Може би Русия, Франция, която и да е там. Но пък според слуховете са готови да преговарят и за тези ракети с далечният обсег. Тази среща днес в Оман, това ми говори. А най-интересното и смешното в цялата ситуация е това, което прави канцлерът Мерц. Знаеш, тия дни той е на посещение в Близкия изток, откъдето се провикна. Иран трябва да прекрати ядрената си програма. Уан, хората затен си казаха, ние ще си предадем нашия уран, а тази световна организация за ядрена енергия може да дойде и да го контролира. Ти хич ли не следиш какво става и света? Кое изпускаш, ще се обаждаш неподготвен, ама? Както и да е, той продължи. Ние сме готови да окажем силен натиск върху Иран и всички други държави трябва да го направят. Готови сме да наложим допълнителни санкции. Всеки, който се мисли за нещо, говори за санкции и ембарго и такива работи. Та след това негово изказване, външният министър на Иран отговори в Твитър: Германия някога беше двигател на прогреса в Европа. Сега тя вече е моторът на регреса. Регрес, знаеш, има няколко значения. Връщане назад във времето. Може би искаше да му каже, връщате се в онези времена на онзи там, преди 80 години. Или пък икономически. Вместо да напредвате, връщате се назад. Тако искаше да каже иранският външен министър Аргачи, не е ясно. Но и за двете е прав човека. Той продължава и доста остро. Жалко е, че Германия се ръководи и се представлява пред света с един такъв неприятен по характер човек като Мерц. Доста тежко. Америка и Русия се бият в Украйна, Германия плаща. Сега ще се сбият Америка и Иран, пак Германия ще го отнесе, аз да ти кажа. Нали, за тези свои остри изказвания Мерц изтъква това, че на протестите в Иран са били убити протестиращи. Сега, на господин канцлера искам да му кажа: вие щом толкова сте на страната на правдата, на страната на справедливостта, на страната на човешките и международните права, къде бяхте вие, когато вашите приятели, да го кажем, от Израел избиха 80 000 жени и деца в Газа? Когато опустошиха целият този регион там, когато превърнаха 2 милиона души там в бежанци, които сега живеят в палатки посред зима, вие защо не тропнахте на масата като мъж, като истински политически лидери да кажете: Найн, това е геноцид, това е престъпление? Що не го казахте? Вие продължихте да снабдявате Израел с оръжие, с което да продължат да избиват жени и деца там. Защо не казахте: Израел упражнява диктатура в целият Близък изток, удря Ливан, Йемен, Сирия, бомбардира консулства, което само по себе си е военно престъпление? Що не го казахте? Сега викате Иран да си спре ядрената програма. На вас другите дружки от Америка ви казаха: Иран си прави ядрени бомби. Както ви казаха, че в Ирак по времето на Саддам, че има химически оръжия там. След което вашите приятели с вашата подкрепа отидоха и избиха 1 милион иракчани там. Същото ще направят сега и канцлере. Вашите приятели ще отидат и ще избият 2 милиона иранци там. Вие като довод показвате убитите в протестите там. На вас въобще не ви пука къде колко души умират. На вас въобще не ви пука къде колко души се убиват. Къде колко души измират. Ако ви пукаше, вие нямаше да останете безгласни. Когато се убиваха милиони в Ирак, в Сирия, в Афганистан, десетки хиляди в Газа. Както и да е, това беше набързо от мен за днес. Живи, здрави и до нови срещи. Ади, баки.